Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Взимам тази процедура за начина на водене не само за да върнем дебата, където му е на мястото, а и да си дадем сметка за значението на думите, които изговаряме тук. Преди малко председателката на бюджетната комисия определи предложенията на БСП като, цитирам, въпиюща некомпетентност. И искам да ѝ направите внимание да си мери приказките. Поради проста причина, че същата председателка с нейната компетентност и без да си мери действията, онзи ден вкара в последния момент предложения, които отново щяха да създадат паника, споменавайки Международния валутен фонд, което ще има последствия, включително най-вероятно и за дълговете, които ще взимаме напред, защото тези думи имат значение. Същата госпожа Стоянова преди няколко седмици с едно предложение взриви дори крехките консенсуси, които има в нашето общество по отношение на политиката, която трябва да следваме включително в евроинтеграционния момент. И накрая ви казвам, забележката ми е следната. Моля, обърнете внимание на различните опоненти да изказват тезите си, но с уважение към всяка една предложение на народни представители, защото това, което вие наричате некомпетентност, щеше да осигури минимален доход на затворените по къщите си българи, а вашата компетентност ще ги изкара на улиците.